По течението на бяла река отправям една молба към теб. Върни се в живота ми. Толкова дълго водата търсеше своя път, а аз търсех пътя обратно към теб. Днес оставям мислите си да поемат по течението и да стигнат до теб. Между шепота на водата, прохладата на камъните и светлината, която нежно се прокрадва през листата, сякаш чувам онези думи, които толкова пъти съм искал да ти кажа. Върни се в живота ми. Не защото искам да променя миналото и не защото мога да ти обещая, че всеки наш ден ще бъде съвършен, а защото има хора, които времето не успява да отнесе от сърцето. Колкото и далеч да бъдат, от тях винаги остава нещо. Една усмивка, един поглед, една дума, един скъп спомен. Спомен, който внезапно кара сърцето да забрави колко време е минало. Днес гледам тази река и си мисля за теб. Водата продължава напред, но понякога се връща в своите водовъртежи, докосва отново същите камъни и сякаш ни напомня, че не всичко, което сме оставили зад себе си, е изгубено завинаги. Ако някъде дълбоко в теб е останала поне малка частица от онова чувство, върни се. Не ти обещавам приказка. Обещавам ти нещо много по-истинско. Ръка, която нежно да държи твоята. Рамо, на което винаги да можеш да се облегнеш. Поглед, който ще търси единствено теб сред всички останали. И сърце, което ще се радва само защото ти си до него. Върни се в живота ми, миличко.